Здравейте, аз съм Живко Табаков, кандидат на местна коалиция Левицата за кмет на община Бургас. Всички от вас ме познават като работещ и неуморен човек и ще продължа да бъда такъв. Днес пред вас представяме един от нашите кандидати за общински съвет, Наталия. Казвам се Наталия Ангелова и съм представител на бизнеса, който развивам от 10 години в град Бургас. Мнозина от вас ме познават като работодател, други като приятел. Живея и работя с проблемите и болките на града и хората. Младите хора са тези, които ще продължат развитието на постигнатото до този момент в нашия град. За целта е необходимо обаче да бъдат привлечени нови, качествени инвеститори, които да осигурят подходяща работна среда и достойно заплащане на нашите деца и внуци, които желаем да останат и да се реализират в нашия град, където да получат смислен културен живот. Ако повярвате в мен, гласувайте с листа 68, преференция 140. Купуването и продаването на гласове е престъпление.